празнени много празника Сърни Заговезди. Това е един голям религиозен празник, който в минали години навсякъде се празнуваше, но има известен период, когато празнуванията бяха спрени и от 4-5 години ние наново го възстановихме. Както ви казах, радвам се, че така хубаво време се случи тая вечер, за да отбележим този празник. Благодаря на хората, които са се погрижили да подготвят масата. Искам да ви кажа с няколко думи, без да говоря много дълго на широко, какво се прави на този празник. Първото нещо, което се прави на празника, е суматохата, която съществува в къщи по подготовка за празника. Тогава семействата, знаете, бяха големи, имаше даже и по две снахи, зетиве, много деца и всеки беше зает с нещо. Старите хора, бабата предимно, приготвяше баници, приготвяха пити, синовете се грижаха за животните, прибираха продукцията от яйца, дояха животните, млякото прибираха, пробваха виното, за да има всичко на масата, когато дойдат гости им. Най-напред прошка се вземаше от малките деца. Малките деца взема прошка от майка си, татко си, от родителите си, като изрече думите «Искам прошка», а тя отговаря с думите «Давам прошка». Разбира се, това не е догма, може да бъде и по-различно. И да каже «Мамо, татко, сгрешил съм през годината пред вас, не съм слушал, моля да ми простите», и те казват «Простено за тия». След което сина, снахата, взема прошка от старите родители. Пак по същия начин. Мамо, татко, сгрешили сме пред вас нещо сигурно през годината, искаме прошка, и те отговарят даваме прошка. След като свършат тези ритуали в къщата, тогава следва вземането на прошката от кумовете. По наше време казваме калтатата и калманата. Ходя се да се иска прошка. Тези особено, дето са ги венчавали, прошката се искаше от тях. След като завърши подготовката в къщи за празника, започваше един от най-хубавите ритуали. Това е ритуала с хамкането. И аз сега ще ви помоля, има ли деца, които са меракли да участват в ритуала хамкането, да заповядат тук. Момченца и момичета може да участват в ритуала. Сядайте на масичката. Айде още смелчаци се търсят. Ей, още един юнак тича насам. Двама юнака тичат насам. Заповядайте. Заповядайте да видим сега кой ще налапа халвичката. Имайте предвид, че който налапа халвичката, той ще е най-здрав през годината, и неговите череши са най-сладки, и неговите праскови касинши са най-сладки и най-много през годината. Има ли още миракли? Заповядайте, идва и друго. Юначка идва, юначка. Заповядай, момиченце, седни при... Има ли други още? Заповядай. И ще ви кажа какво е условието. Условието е никой да не става и да не пипа с ръцете халвичката. Садайте там. Добре вече ми аз съм. Съберете се малко. На времето... На времето в къщите, старите къщи, се е правило на градите. На градите се вързва конеца с халвата, обикаля и децата са наредени така. Може и да не слагате ръцете отзад. Спокойно. Може да се хапвате през това време пуканки. Те са за вас. А, така.
И когато свърши ритуала хамкането, този конец, който виси надолу, реже се халвичката, той се запалва и започва да гори нагоре. Колкото повече изгори конеца нагоре, значи толкова годината ще бъде по-плодородна и хората в тази къща ще бъдат по-здрави. Няма да бъдат нападани от болести, няма никакви ковиди, няма никакви ангини и така нататък в децата. И сега, дръжте се, започва най-интересното. С устата, само с устата имате право да лапате халвичката. Айде! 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 Айде, още малко, още малко, още малко! Айде, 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 още малко, още малко! Още малко, айде, юнаци, браво! Браво, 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 браво. Айде, още малко, още малко, още малко! Стани малко, стани момченце, стани. Стани, ела тук при мен. Обърни се към хората да те виждат. Как се казваш? Телко. На колко си години? 7. Първи клас си или втори? Не, другата година. Другата година. Още не искаш да ходиш на училище. Какво обичаш да правиш най-много паца във къщи? Не знам. Обичаш ли халвичката? Ей, това нещо ще ти го дам, ще се занесеш в къщи. Точно така, ще го споделиш с брат се право. Тук ли? Добре. Ще го занесеш в къщи, ще го сложите някъде да го съхраните и да стои дълго време там, като дойде средата на лятото, да видите, че във вашата градина няма да има градушки, че ще сте живи и здрави и ще бъдете, като тръгнете на училище, пълни отличници. Заповядай, подарявам ти го това. Е така, фани с дървото. Така, заповядай, да седи така да ти виси. А ви се хапвайте пуканките и да ви пука до година, като пораснете малко повече, ще участвате пак и може би някой ще вземе халвичката. Бъди жив и здрав! Когато свърши този обичай, когато започва този обичай, става каденето на яслята. Понеже ние сме тук в полева обстановка, не сме в къща, всичко да бъде точно както трябва, затова ние предварително слагаме, предлагаме все едно тия яслята, които са типични, яйце, сирене и халвичка. Това са трите основни неща. И се прикадат от най-старата жена в семейството. И в същото време се произнася една молитва в прослава на Господ. Отче наш, който сте в небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, както на небето, тъй и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете, както и ние прощаваме на всички длъжници. Ние не види изкушение, избавени от воля. Моля те. Така е, трябва някой от по-младите да научат молитвичките и когато се наложи, да бъдат използвани. Сега предлагам на кмета под негово ръководство да се запали малкото огънче и голямото огънче
Малко дълго, че трябва да се прескача от децата, също за здраве и за берекет. Малкото огънче. А големия огън е за здравето на всички и за плодородна година. В същото време, тези, които са направили оратници, могат да ги запалят и да започнат да ги върчат. А от тук ние ще ви поздравим с фолклорната група с три песни.
Моля момичетата, които ще черпят гостя, да заповядат. Да почерпим гостите. Вземайте, вземайте от всичкото.
сега се наслаждавате на хорото Ситница, изпълнявани от състав Извор. Едно автентично хоро. Танцорце. Аплодисменти за танцорце. А сега всички нека заповядат на голямото хоро.